Здравейте от geraka.com. Представяме поредният артикул от продуктовата гама на немският производител Blanco. Това е кухненски смесител с ретро дизайн от серията Blanco Tradon. В случая показваме хромирания вариант. Смесителят е с височина на чучура 26 см и с дължина на чучура 23,5 см. Виждате оригиналната му визия, т.е. с силно подчертан ретро акцент. Виждате, обърнато е внимание на всеки детайл, ръкохватката е бяла, полимерна. Всичките елементи са направени така, че да изглеждат в ретро стила от това време. Виждате самия чучур, при аератора е пипнат, самото тяло, долната част на сместеля. Типичния ретро сместел и то направен от Blanco, което говори за най-високо качество и време на издръжливост.